Здравейте! Ако искате да видите как да си направите този маникюр за Светия Валентин, продължавайте да гледайте. Първо ще нанеса един слой основа. На всички ногти. Това ще нанеса на показалеца и на котрето, ето тази Зоя. Използвам около ногтите на средния и безименния си, ето от тази защита за кожички, за да не ги нацапам, когато правя дизайна. Ще изчакам да изсъхне и след това ще продължа с дизайна. За следващата част ще използвам ето този Essence Color and Care 03 Happy Nails. Първо си отбелязвам средата на нокътя горе-долу, за да се ориентирам как да нарисувам частта и започвам да рисувам. За да мога да отлепя бариерата за кожички, се опитвам да отделя тази част от лака, която е от кожичките. И след това, още преди да изсъхна, отстранявам тази част. След това ето с такава четка, натопена в ацетон, почиствам около нокътя. След това със същата Зоя ще нарисувам сърчица, да се сложа върху мата. И с инструмент за точки ще нарисувам ето последния начин сърчица. И с ето тази четка ще донарисувам останалата част от сърчицето.
Отгоре нанасяме един слой топ лак. Нанасяме и втори слой на показаленица и на малкият пръст. Сега ще нанеса от този Wet n Wild Clear Nail Protector по хубав слой върху Nail Art мата, за да мога да отпечатам сърчицата, които ще отцветя после. Ще ми трябват по 2 розови сърчица за показалеца и за котрето. За сърчицата ще използвам ето тази пластинка на Born Pretty Store BPL 018, а за сърчицата ще използвам ето тази част. И отново с този цвят на Essence Color Care Happy Nails ще направим печата с сърчицата. За да може после да ги отцветим. Ще отстраня излишъка. И сега ще мина с цвета и ще ги отцветя. Сега ще изчакам да изсъхнат и ще ги изрежа. Вече са изсъхнали, затова ще си ги отлепя от мата. И обикновено правя повечко, защото не винаги се получава добре. Сега остана да направим палецът. Първо ще си нанеса от Essence Color Care Happy Nails един слой. След като е изсъхнал, си взимам гъбичката за прихливката и половината и нанасям с тъмно розовия цвет, а другата половина със светло-розовия, като ги слагам да се припокриват.
така. И приливам малко върху мата. И започвам да ги нанасям, като светло-розовото го слагам да бъде към връхчето, към свободния край на нокътя. Повтарям няколко пъти, за да получа плътен цвят. След като съм приключила, ще сложа топ лак върху тази част, която е на матът, и ще я сложа за този палец, а тук само ще отстраня латекса и ще покрия с топ лак. Последната част от маникюра ми ще използваме ето тези Blue Peel Love от тази пластинка на Конът номер 9. Ето и крайният резултат. Много ви благодаря, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, дайте ми палчета нагоре. Не забравяйте да се подпишете на каналът ми и ако имате въпроси, ги задайте по-долу в коментарите. Благодаря ви отново. Довиждане! Ето и другата ръка. Чао!